Здравейте! Изпращаме месец февруари с необичайно топло време в почти цялата страна, а в края на прогнозата ще може да научите какво ни очаква през март. След сутрешните мъгли от запад облачността вече се увеличава. До вечерта на места в Западна България е възможно да превали дъжд, но в незначителни количества. Въпреки това максималните температури отново ще са пролетни и ще достигат от 10-11 градуса край морето до 18-19 в централните райони. Планините до края на деня облаците ще взимат превес. След обед в масивите на запад се очакват слаби валежи, предимно от дъжд. Вятърът е умерен от юго-исток и задържа температурите по ски пистите доста над нулата. Заради по-топлото време опасността от лавини остава висока. В петък и събота времето в нашата страна ще е предимно облачно и на много места ще превалява дъжд. Дневните температури ще се понижат и максималните вече ще са между 10 и 15 градуса. Неделя и понеделник ще има повече слънце, а слаби валежи са възможни само в планините. Сутрин ще бъде хладно с показания на термометрите близки до нулата, а дневните стойности ще се повишат и ще достигат 16-17 градуса. Във вторник и сряда очакваме ново заоблачаване и нови валежи. От северо-исток ще нахлува студен въздух и температурите ще се понижават. А първия пролетен месец за тази година се очаква да бъде с температури доста над обичайните. В най-топлите дни термометрите ще показват до около 25 градуса. Валежите ще бъдат около нормата и ще достигат между 40 и 70 литра. Като цяло до 10 ще е по-често облачно с чести валежи от дъжд, а около 6 и 7 март на места в Предбалкана и планините има вероятност да падне и сняг. Между 11 и 20 ще има повече слънчеви часове и ще е доста топло. Превалявания се очакват само в средата на десетдневието. Към края на месеца отново ще се заоблачи и след 25 март ще има по-съществени дъждове. Въпреки това температурите ще останат високи. Такова ще е времето. Хубав ден с програмата на Нова.